Здравейте, момичета! Здравейте! Как се чувствате? Не, това първи актьорски ден, да виждаме. Нещо звъни. Ще има цигара си да падне, да има минута. Нека да се за да правим камерата, хората, които са удар, защото се правим без това. Това е вече тук на фирмата. Сега ли? Дай да ще шпиона на парламента, да бъдеш социална червена. Тази част не е проблема. Втората част е стане. Айде да видите куците от началото до края си гледа. Когато има някакво движение, това да бъде такова, че да ви поведе камера. Ето защото имаме една абсолютно неактивна ситуация. Двете момичета си говорят нещо. Но малко преди това, те си говорят нещо, в един момент тя отива да й каже нещо много. Това ти дава повод да задвижиш камерата. Тогава движението на камерата няма да бъде залепено, но ще бъде аргументирано. Логично, да, логично. Ани да се направи. Работи. Добре. Действи! Не работи. Стоп. Не работи. Чакай да ти кажа, че работи. Камерата има инерция. Без неговото работа няма действие.